Здравейте, аз съм Поли Генова, а ние се намираме в центъра на София. Здравейте, аз съм Дария Симеонова и днес ще разпитам няколко непознати. Дали хората знаят какво представлява това? Дали знаят какво е това? Е, това какво представлява? Аз знам. Какво е? Памперс. За колко голямо бебе според тебе? Не. Да. Ето виж как изглежда, сложено на мечка. Памперс? Вземете го. А знаете ли за колко голямо бебче е? Това ли? Не за бебче, няма да стане на новородено. Yeah, it's a... Mkush, yeah. In English, I don't know. It's diapers? Yeah, diapers. Okay, so, but it's for babies? Can you guess how small they has to be? Absolutely not. За една годинка? Не. Виж колко е мъничък. Погледни го, разгледай го. Хвани го, виж. Виж как изглежда обут на мечи. За половин годинка. Това е пелени, бебешки пелени, а тези специално са памперс. Така, а знаете ли за колко голямо бебче е това? Не, нямам представа, това е истинско ли? А за колко голямо бебе според вас? Да. Не знам, не си писам толкова малко бебе. Това е детски памперс, прилича на детски памперс. Защо само да прилича? Много е малко. Това е за недоносени бебета, които са над 800 грама. Явно няма такива памперси по принцип, така ли? Точно така, за първи път са в България от тази година благодарение на памперс. Памперс са дарили такива пеленки на всички неонатологични отделения. Това е супер, наистина. Аз като недоносено бебе... А, наистина ли? Да, обаче не знам тогава как съм е, да. Да. Болниците да са подготвени за такива мълчугани, защото оцеляват. Ами да, запозната съм, гледала съм ключите и с вас. А, супер! Значи, да, знам за кампанията за малките герои. Това е за недоносените бебенца. Браво! Аз съм бременна и вече знам. Така ли? Да. Толкова честито. Това е памперче за недоносени. Точно така, вие сте много добре осведомена. Здрасти ти, как си? Имам и вашия пост във Фейсбук и покрай него също се запознах с тази кампания. Приятели с недоносени бебчета, така че знам за тия памперси. Здравей! Знаете ли за какво си? Да. Аз съм била недоносена. Така ли? Да, на седмия месец съм била 1 килограм и е много тежко ми е това като го видя. На тия хора трябва да им се помогне по всякакъв начин. Само дори психическата им нагласа и това да знаят, че има някой до тях е голяма помощ.